И какво не ти, братче? Днеска се понабутах. Къде отидах и аз не знам. Големи треволяци ми се виждат. Я да се върна.
освободил. Я дотрънах и оттам завръщам. Yeah.
Стой тук. Не издържа, братко, да мини. Как няма да миниш, бе, по алията. Разбира се, че ще миниш. Жигулката. Това беше направена жигулката. Като новичка. Много ма кефи. Той стъпнаха. Бати, искай голям зор беше. Като стъпа пътека. Ама поне трябваше да разбера. Ето там не става. Че панели на покрива. Много добро решение. Тоско ми показва Виктори. Да не сме на състезание, че да печелим нещо тук. Виктори, вика човек. Ало ми става странно някой, като ми покаже такъв знак. Какво трябва да направя аз? Да пусна кормилото и аз да кажа те, ли? Чакай малко, бе. Се
претрепа. Ти ли искаш да се претрепа? Не, благодаря. Или да ме пусне някой кола, както бях там на пътя. Да, да, ей сега. Направо съм за Виктори. Разбиха колената ниска. Голяма въртина, голяма чудовище. Уж зелено пък минават, братко. Бах ти кацилската история. Тогава за какво светва зелено? Тук няма смисъл. Най-добре е вечно червено и толкова, поне да знаеш. Колкото скиш да миниш, оне ще ета блъсне. Бах ти простотията пак. След другата простотия почва. Де е гоня, де върви. Виж го, виж го, гледай го. Още един заспал. Виж, не му пука вратко на човека. Катил. Поредния катил. Ей, ба, маличката е, ба. Хора, кой искаш, бе? Простак. Че като си полицайко, трябва да те свалям шапката, ели? Ей, ба, ваща мама. Виждате, че минаваш и ти свири. Хе-хе. Виж, с никой няма да се съобразявам вече. Басна ви мамата. До тука беше. Съобразяването беше до тука. Виж, не ме интересуват.
Не, сега то се къде мина. Добре, че не минах. Цял тротуар му направили 3 метра широк човека, от тук трябва да мине задължително. Как няма да се покажеш по стотията, бе? Как няма да я покажеш, бе? Ти какво е тук вдясно? Тапанари. Извинявай, ти можеш само да мина. Май не може да мина, те ли? Добре.